150 години музикално дело и 90 години симфоничен оркестър отбелязват в Разград. По повод годишните започва тридневен фестивал Мост на дружбата в Разградската филхармония професор Димитър Ненов. С тези концерти още повече, нали, но се надяваме, още повече, нали, утежняваме положението на оркестъра, но за да не изпаднем, нали, все пак в едно критично положение, ние се отказахме от нашите концерти май месец, юни месец и юли с цел тия три концерта да направим. Нали, всъщност те дават цялата ни дейност за от май до юли. Като във втория концерт ще направим една оперна вечер с Красен Иванов, с хор Железни струни. По време на музикалния форум ще участват изявени творци от България, Турция и Гърция.